Здравейте, уважаеми дами и господа! Отново сме в студиото на TV1, а вие гледате предаването Пътят. Аз съм Александър Илиев и днеска темата е Пътят на музиката. Когато става дума за музика, особено за съвременна българска музика, има едно единствено емблематично лице, което ни идва веднага в главата. Това е композиторът Борис Карадимчев. Неговата музика е достатъчно популярна, тя е широко разпространена навсякъде, може да я чуете по всяко едно радио на България, може да я видите от телевизията, от множеството филми, за които той е написал музика, анимационно кино, може да я чуете дори в изпълнение на множество детски групи, състави и най-вече на неговият прекрасен хор Пим-пам, който съществува вече 20 години. В студиото е Борис Карадимчев и ние започваме за Пътя на музиката. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Благодаря за поканата. И какво ще говорим сега? Днеска започваме с една важна тема. Какво е музиката? Как ти би я дефинирал, така че да я разберат всички, тъй като онази дефиниция, която четем в дебелите книжки по теория на музиката, най-вероятно няма да огрее много хора. Понякога най-лесният отговор за някои така случаи е какво не е. Да. Ако трябва така с малко хумор да го кажа, не е наука, а е изкуство. А каква е разликата между науката и изкуството? Науката 2 и 2 – 4. И да се радваш и да не се радваш, то е 4. Да. Тоест няма чувство, няма някакво преживяване на емоция, когато казваш 5 по 3 – 15. Или така. Но във всички изкуства, включително и музиката, основното е емоцията, преживяването, настроението. И това обединява всички изкуства. Да. Музика се лее непрекъснато около нас. Сега сме в века, най-вероятно века на музиката, тъй като от най-малките MP3-ки, които си ги слагаме в джоба и слушаме непрекъснато, докато вършим друга работа, през радиото, телевизията, всички медии бълват музика. Каква е твоята оценка на музикалната среда в момента? Тя замърсена ли е или има някъде чистота? Къде, кой къде да търси чисти извори на музика? Еми, сега е времето на един технически електронен бум. Електрониката навлезе много в бита в последните години. За добро и за лошо. И за добро и за лошо. Като техника е голямо удобство. Като техника, като качество на музиката, вече в детайли, ако влизаме за монтажи, за записи, много по-лесно стават нещата, но като че ли понякога пък става едно изсушаване на, за музиката говорим, става малко по емоцията на страна отива, защото няма го това самостоятелно, когато се съберат хора и почва да се, нали, при добро настроение да свират, да пеят нещо, по-малко е това явление в последните години. Повече се пускат дигиталните звуци и като че ли именно техниката измества до известна степен емоционалността и това, което създава човека лично, естествено. И тук е, може да разговаряме много интересно на тая тема. Да. Това е явлението. Мислиш ли, че в момента има някакъв вид девалвация на живото творчество, т.е. на майстора инструменталист? Защото основата винаги, дали ще има композитор или няма да има композитор, важното е да има кой да го изсвири и да го изпее. Без това музиката не може, без живия изпълнител. Сега обаче оказва се, че едно момче от прогимназията, може да седне на компютъра, да вземе семплирани звуци, да ги набута в една машина и тя да му произведе нещо. Точно така. Каква е разликата между оня, който взима инструмента в ръката си
и го пипа и създава с дъха си, с пръстите си музиката, и он е човек, който също създава музика, но я създава с помощта на много посредници, на неща, които той, да, той дори не ги познава като инструмент. Точно така е. Точно така е. Айде пак в така сферата на хумора ще кажа един такъв пример. Едно е да си специалист, кулинар, да готвиш интересни така гозби неща с така. Но друго е да отидеш в магазина и да купиш полуготова храна. Да. И да си поканял гости и кажеш, ето сега ще вечерята, вижте какво съм сготвил. Ти си го купил готово, да, или малко си го затоплял и нещо си го... Така, нещо подобно става и с музиката, защото тази техника съвременна, компютрите, програми и много съвършени, дават толкова много възможности на един по-средно образован музикант да натиска копчетата и да се радва на своето творчество в кавички, което не е чак толкова творчество, защото взима готови кюфтета. Да. И да, сега може би зрителите, слушателите, не знам до каква степен са запознати с последните вече, нали, последните възможности на тази техника, но някои неща мога ли да спомена? Да. Ти каза за семплирани звуци. Семплирано, да, така да припомна, че това са акустически инструменти, естествени, които ги познаваме, са вкарани в компютъра и вече ги ползваш, по този път ги викаш. Викаш ги, да, и си свириш с нещо, което е познато, да кажем една флейта, един обой, едно пиано, различни марки пиана са вкарани, симплирани са вътре и вече имаш един клавир, чрез който ги викаш, да, и свириш, натискаш клавишите и свири флейтата. Сега, тук е вече майстор Лъка, за което спомена преди малко, че все пак, за да извикаш флейта и да свириш на флейта чрез клавиши, трябва все пак да познаваш тая флейта. Откъде до къде, колко може, как има дъхове, как диша музиканта. Защото иначе не става хубаво. Да. Не е добре. Сега ти си бил мой учител, мой преподавател в академията. И от тетрадките, които естествено разрових, това, което съм запазил от това време, е една твоя сентенция, която преразказвам. Тя е малко по-дълга, тъй като говорихме тогава. Кога е била? Аз съм забравил. Ами това е отдавна. Това е 83-та година. Когато аз съм бил доцент като тебе. Най-вероятно, да. Но там е написано, че ние трябва да опредметяваме движенията в кадъра. Но не да ги илюстрираме, а да създаваме някаква хармонична цялост между тях, някакъв вид контрапункт между, да, действие и звук. Дали си още на тези позиции, какво мислиш? Да, това, имам такава мисъл. По-скоро да не е формално нагледяването или озвучаването, по-скоро да не е чиста илюстрация, да, а трябва да има пак това, като започнахме нашия разговор, същността на музиката, че трябва да има емоция. Трябва от най-обикновени свирки, това, което правим в анимационното кино, често пъти с бебешки свирки, разни такива, да, от панерджийски, от сергиите, да. Но когато се прави нещо подобно, да се търси все пак някаква емоция, да не е така формално.
Да, може би, това съм искал да кажа или сега ми така го оформям като мисъл. Тук ти си донесла една представителна колекция от такива свирки и може да започнем за добро настроение с тях. Ами, да, аз реших, че това ще бъде интересно за зрителите, но нека да кажем преди това, че в моята дейност много филми анимационни има, които съм правил с моя музика. Има такива много филми, български филми, разбира се. И любопитно е сигурно да знаят зрителите, че сега пак с електроника и такива семплирани звуци се борави най-често, но акустическите инструменти са все пак най-подходящи и най-интересни. Понякога, ето, аз съм донесъл едни такива бебешки свирки, които майката е купувала от детенцето, почва да я надува, ето, така, каквото му дойде, ето, опитай. Ама ти като майстор веднага направи нещо по-интересно. Докато едно детенце просто го надува. Нали? Но сега в киното, в анимацията, такова нещо може да звучи някакво животинче, някакво нарисувано, някакво непознато, дошло от Марс, някакво човече. Да. И то, ако а пък другото го гледа. Да. Звучи ли ти добре? Купите и тази свирка. Може би ще е по-добре. Ето, аз усещам, че има някаква болка вече. Боли го кръка. А другото може да го попита. Какво става? Защо? Паднало на земята. А пък това може да кажу. И то го разбра. Тези толкова прости свирки, обикновени, елементарни, могат да направят нещо много приятно в рисувания филм, в някой спектакъл театрален. Аз още нещо искам да покажа. Да. Сигурно ще си спомнят зрителите тези старите филми, усмивки от старите ленти, да, където много често се бият с пасти. Нали? Да. Сега, озвучаването на пастата, която хвърчи парче от торта, като я хвърли, и тя по пътя има звук. Траектория, има, нали, звукова траектория. Озвучава се траекторията. Да. И това е една цукфлейта, флейта с като помпичка, и която прави такова глисандо. Да. Ако ти замахнеш да хвърлиш тортата, ето, например, така. И още трябва да чуем как пада. Ето, пада. Ето, може би да ще... Може това, да. Я опитай. Добре, аз почвам... Добре, да направим така. Аз тръгвам с парчето торта. Да. И захвърляме. Всъщност, пътя на траекторията, както казваш, то няма някакъв звук. Понякога и в космическото пространство, в тези супер филми, които гледаме, там не съм бил скоро, но доколкото ми е известно, звуки не може да има, защото няма атмосфера. Да. Нали? Но всичко това е озвучено с разни такива звуки. И да, това е, което е типично за киното, да се озвучават дори неща, които нямат звук. Да. Ами,
представи си пак за анимационното кино, което е една много, много приятна тема и голяма, там всичко може да се случи. Стига така да е убедително това, което са се сетили авторите на киното, на филма. Може да кажем една риба да излезе и да пее с гласа на някоя певица. Лучано Павароти, например. Да, Лучано Павароти, да кажем. Рибата пее. Che bella cosa на jornada sole. А тя не знае италиански. Тя не знае. Италиански. В случая даже на прекрасния и хубав език. Точно да. Така. И хубав. Значи всичко може да се случи. И ето сега, тази свирка, тя е била английска полицейска свирка. Аз се купих от един магазин, който такъв с антични неща. И ето какво може да покаже. Нещо като вятър, да? Аз това си представям. Нещо, да, понякога аз, когато имам среща с ученици, деца в училищата, малки дечица в детските градини, понякога ги питам сега, това на какво ви прилича, като го чувате, като го слушате? Я познайте сега. Обикновено казват вятър, което е най-близкото. Но тогава аз продължавам да ги питам, този вятър, дали е студен или е топъл? През зимата ли е? Как е? Я, внимавайте. Да. Обикновено казват през зимата. През зимата. Малко им навява на тъга. Да. И така с музиката и с тези свирки, какво може да се прави с всяки интересни неща. Вие гледате TV1, предаването Пътят. Аз съм Александър Илиев и на гости ни е Борис Карадимчев, композитора, професора, човекът, който е емблема на съвременната българска музика. Ние говорим за пътя на музиката и продължаваме от неговите малки свирки, които той е донесъл тук в студиото, към малко по-сериозни теми. Обръщаме се сега към твоето творчество. Неща, които ти си направил в така наречения етноключ. Богатия арсенал на българската народна музика и онези етнически ареали на света, които ти си ползвал досега в музиката. Ами, може би, Саша, ти не знаеш, не е ставало дума, че още като студент в Музикалната академия, аз много така се заинтересувах от българската народна музика. Беше ми много интересен предмет, а ние имахме предмет, който изучавахме много сериозно народна музика. И дори в един момент започнах да хармонизирам, да обработвам народни песни и се включих в едно издание, което издаваше обработени народни песни. Имам такива много, много отделни песни, които са издавани с моя обработка. Но да, все пак и това е интересно, вероятно, да кажа, че в това, което се изучава в Музикалната академия, този предмет народна музика, там много интересни неща се научават хората, които не ги знаят. Например, ние там учим не само народна музика, но и хора. Вероятно, само специалистите познават знаците, които определят отделните стъпки на хората. Има такива знаци. Кинематографията, нали, която... Да. И всички тези леки подскачания, напред-назад, стъпките, лево-десно, всичко това се описва. Значи това е един вид нотация на движението. Да, нотация на движението, на краката, вероятно и на тялото даже. А пък за самата музика, ние имаме, разбира се, много голямо влияние от изтока.
много голямо влияние от източната музика, от турската музика. Но нашата музика е много интересна, защото се е развивала в една посока на, не на хармония. Ние сме, основно ние, едногласна. Нямаме така дует. Да. На един глас. И гайдът, и кавала, и певеца, всичко пее, както се казва, в унисон. Да. Нали? Но... Най-много да има ИСО. Това е единственото, да. Разбира се, който може е да има лежащ ИСО. Тон, една, да. Един лежащ гайдата, което да. Е, да. Но за сметка на това, да го кажем, че не е толкова тази насока, не е развита, а пък страшно много разнообразие има в ритмично отношение. Да. Тези прочутите наши тактове, ритми, те са огромно разнообразие. Неравноделните размери, всъщност. Неравноделните размери. Ти да. Го казваш много научно, като да. Един академик. Как академик. Да. И но, много... примерно, ето тук имаме два по един камък. И аз, примерно, ще тръгна с един размер. Аз да взема да видим какво може да застане. Какво може да стане. Ами това малко на ръченица отива. Да. Това е 7-8. 7-8, раз, два, три, с трето удължение. Би ли могло това да се ползва като инструмент според тебе? О, това го ползват, разбира се, пак когато трябва да се нагледи някъде, но в сферата на ударните инструменти, там има два отдела. Два. Едните, които имат определен тон, да кажем, ксилофона, маримба, тимпаните, да. Те се настройват, настройват се. Да, и целият тази джаз бенд секцията, която... И не всичко, не всичко, защото батерията, така наречената да. Големия барабан, той пък няма определен тон, той не можеш да го изпееш. Да. Или това, което ти казваш, такива инструменти има много. Не можеш да кажеш дали е та-ра-ра. Да. Та-та, с неопределен тон. Да. Барабанчето и той е с неопределен тон. Тр-та-та-та-тр-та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 
можеш да го изпееш. Да. Един ксилофон, да. Нали, тези камбаните. Да, също. А, камбаните, да, те имат, даже те са леко надписани с буквички, там да може да се ориентира. Да. Да. Но това влиза, това може да се използва. Това може да влезе, да. Да, може да влезе в тоест, арсенала. Тоест, биха могли всякакви звуци да излязат, не само чукането, а може да бъде триене. Разбира се, разбира се. Това е пак е ми представете си, може би зрителите веднага ще се сетат в латиноамериканската музика колко много има реко, маракасите, и те са без определен тон. И ами в африканската музика подобни неща ще се открият много. Когато бях във Виетнам, видях един инструмент, който се нарича трън. Т-р-н само. Който е направен, това е един ксилофон от камъни направен. И звукът наистина нямаше, всъщност усеща се, че този тон е по-висок от другия, но той не е определен. Всъщност не е ясен. Относително различие. Да. Да. И хората, които удрят, удрят с едни рогови чукчета от специална коза. Удря и човекът направо изпада в екстаз, когато го прави това нещо. И естествено, че те имат някакви схеми, но те казват, че много импровизират. И както е на ксилофона, вкарват тук множество такива чукчета и удря на много места. И се получава някаква, не бих казал точно хармония, по-скоро има да, преплитане. Може би на... като хармония, като хармония пак, да. От разнообразие на височините на тоновете. И се чуе едно те са в относителна пентатоника, близко до тяхния начин на звукоизвличане, но е много странно, много, много особен начин.
Щом като има емоция, да, има и музика. Има и музика. Ей, това е, когато има музика. Но ти споменаваш за пентатоника. Да припомняме ли какво беше това пентатоника? Добре, да, добре да знаете. Ами, нали, нашата европейска гама, още децата в училище веднага така разучават в първите класове гамата до мажор. До ре ми фа сола си до. Да. Която е от 7 тона и 8-я вече е пак горно до. Повторение. 7 тона подредени. Това е европейската гама. Но, ако сте забелязали, на пианото клавира, освен белите клавиши, които са до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до, има черни клавиши. Да. Те не са 7, а са 5. То са 2 и 3. 2 и 3. И стават 12. Всичко става 12. Да. А ако свириш само на черните, това е петцата, пентатоника, за което ти говориш, да, на изтока много, много националности, етноси, има музиката е от 5 тона на пентатоника, много. Изтока, Африка, това са на 5 тона. Да. Да. Интересно е, че в индийската музика се твърди, че там ползват и четвърт тон. А, да. Тази четвъртинка. Тоест, това е нещо между белия и черния клавиш. Как се възпроизвежда такъв тон? С техните инструменти. На пиано не може. Не може. Ако е за пиано, трябва да разрежем черния клавиш на две и да, ще стане беля. Да. Трябва с ногти. С ногти. Но това е на техните инструменти, разбира се, предимно или духови, да, или струнни. И с пръста. Да. И за нас понякога, това е даже, ние казваме, това е фалшиво. Да. За тях хич не е фалшиво. Да. И те си имат своето емоционално излъчване. За нас, вероятно, е чуждо. Но е друга естетика, която в момента навлиза изключително много в съвременната музика. Ние сме фиксали малко на тия точности. Да. Както се казва още по времето на Бах, т.е. по това време е създадено пианото. Добре темперирано пиано, добре да е, тоновете да бъдат верни, да, да са верни, добре акордирано. Както казва Шонберг, ние днес коментирахме точно преди предаването, той вика, Зилберман е скопил музиката, лишил е от това изпълнителя да внесе нещо свое, нещо невярно, защото в невярното се крие вярното в музиката. Разкриват се нови пътища. Да. Нова е друга естетика, вероятно. Да. Развиват се нещата. Още от, да кажем, от барока до днеска. Колко е различно. Колко е, да, различно. И днес много хора предпочитат само старата музика. Така наречената барокова или класическа романтизма. А пък съвременните автори за някои са чужди. Да. Други пък това предпочитат. В момента като подложка нашите зрители чуват твоя обработка на три песни на Beatles в бароков ключ. Как се роди тази идея? Защо точно Beatles? Защо барока и Beatles се съединиха? Аз ги събрах така, защото съм възпитан в класическата барокова музика, това съм учил, това ми е така много в моята същност влезло. Познавам тази музика. И от друга страна, когато се появиха Beatles в моята младост, беше също едно огромно световно явление, то и до днес е така. И не мога да си обясня как в мен дойде идеята да ги комбинирам. Beatles, съвременната рок-поп музика с класически пикива приеми. Интересно става. Да. Може, може. Аз се опитах така, може би пак с усмивка го казвам, че да направя това, което евентуално Бах или Хендъл биха направили,
ако бяха приятели с Битълс. Да, ако имаха техните теми музикални. Да. А вярно ли е това, че песните на Битълс, аз съм чувал такова изявление в ранните 70 години на нашия век, на миналия век, че Битълс това е нещо от типа на Жоро Минчев, както пееше, три акорда на китара, леко дрезгав глас. Че това са песни, които са хашлашки, тротуарен фолклор, нещо, което няма да има стойност и това ще изветрее като множеството модерни течения. Така ли е? Такива ли са хармониите на Битълс? Аз много вярвам, че това, което казваш, е така. Защото в някои тяхни песни така са доста елементарни в хармонично отношение, даже и мелодично отношение. Но аз пък ще допълна с нещо друго. Понеже Битълс много ме занимавала тяхната музика, така аналитично, и аз откривам вътре неща, които са в пълен контраст с съвременната теория. Да. Разнобой пълен. Извън академичните правила. О, просто това, ако го напише един студент в музикалната академия там по хармония, е направо скъсан. Право е двойка. Да. И сега, търсил съм да си обясня как тези неща се харесват не само на тях, но и на мене. Тези грешки. Да. Грешки за тази наша европейска теория и тези закони в музиката, които, ако ги направи един музикант, нали, звучи, даже не звучи добре, но при тях става. Каква е магията? Има магия някаква. Може би те са израз на новото време. На една освободеност друга. Техният чар, тяхното поведение, би те скандализираха света с поведението си, с косите и с държанието си. И това като че ли се вместват и тези, да го кажем, грешки за класическата музика, стават приятни, интересни. Ние сега тяхното поведение на Битълс смятаме, че не е толкова лошо. Да. Много е било даже нормално, отворено, искрено. Сега даже има и много по-драстични неща, които пък нас ни дразнат. Това, което казваш, предполагам, че е верно. Може ли да кажем тогава, че до някъде пътя на музиката и пътя на грешката в музиката? Ма знаеш ли, когато аз съм чел в някои книги за концерта за цигулка на Чайковски. Да. Чайковски не е бил цигулар. Той е бил много добър пианист. Но решава да напише концерт за цигулка. И не познавайки техниката на цигулара, той прави музика. Той пише красива, хубава музика, емоционална. И е имало доста спор между цигуларите, че това, което Чайковски направил, не може да се изсвири, не е правилно и са го така до известна степен са го отричали. Докато пък други цигулари в може би малко по-късно време са намерили начина, техниката, някакви полупозиции и така нататък, и тогава се изсвирва много добре този концерт и днес е един от най-големите световни концерти за цигулкови концерти. Аз отново искам да върна топката към твоето произведение, в което ти започваш точно като една Бахова партита. И си спомням някога Стефан Лазаров, друг мой уважаван професор, каза, че когато Бах написва това нещо, още свежия ръкопис го оставя на един нотен пюпитър, там където слагат музикантите нещата за да четат. И идва един лютнист, приятел на неговия син, Фридеман Бах, и той взима лютнята и почва да свири. И казва, това как се свири на лютня, не мога да разбера. Той каза, не, това е за цигулка.
И той вече съвсем се хваща за главата. И тогава бак взима цигулката и току-що написано нещо, нещо. Той не е писал никога с инструмент, това е известно за него, че той пише директно онова, което чува, а не където пръстите го заведат, защото ние имаме схеми в ръцете си. Аз като любител музикант знам колко ме води схемата, когато се опитвам нещо да изкомпозирам, дори древно. И той казва, това се свири така. И ад импровизо веднага изсвирва цялата партита, цялата точно шаконата от партитата, която е 13-минутна музика. И той остава като шашнат. Как това нещо, как 4 струни могат да звучат едновременно, това са специфични цигулкови акорди, които Бах създава. Това е било вън от понятията на тогавашните музиканти. Да, верно е това, което казваш, че има доста затруднени моменти в фугите на Бах. Нали, фуга е, когато отделни линии върват. Отделни. И когато ние сме на пианото, може да ги свириме с двете си ръце, тези линии, които се преплитат. Но на цигулката, понеже има 4 струни, а те са под дъга. И цигулката много трудно свири едновременно и четирите. Бих казал, че е невъзможно. Да. Поне 3 да свири едновременно. Притискайки лъка. Притискайки лъка и така много ловко комбинирайки. И ето, това е пак един момент, който творчеството изпреварва техниката. Да, това е така. Вие гледате TV1, предаването Пътят. Аз съм Александър Илиев и днеска говорим за пътя на музиката. Наш гостенин е професор Борис Карадимчев, човек, който създава до някъде лицето на съвременната българска музика. Началото, с което ти ставаш известен, това е Бяла тишина. Това е преди много, много, много години на един хубав... 30 и няколко години на един хубав черноморски фестивал, наречен Златни Орфей. Но това начало е познато за всички нас. Ние познаваме твоите песни, пеем ги, тананикаме ги. Аз дори имам и един скетч върху твоя песен. Живее на последния етаж, в една мансарда, точно под звездите. Прозорецът е моята врата. И вече падам отгоре. Тоест един скетч, който дълго време съм го играл на сцена. Естрадно. Но пейки твоята музика, един приятел ми я компонираше с китара. Но сега какъв е пътя на музиката за Борис Карадимчев? Какво предстои пред теб? Да, колкото да е странно, вече в моята напреднала възраст, аз имам много работа, много ангажименти. Може би някои сам си ги създавам, някои идват и отвънка. За този детски хор, който беше една моя слабост като хоби, той се оказа, че направи много сериозна диря в живота ми, в творчеството ми, пим-пам. И в този момент имам усилени репетиции тези дни, защото готвиме преди всичко един концерт, много амбициозен в зала България, който ще се излъчи скоро. Ще имаме много гости на пим-пам, музиканти, цигулари, челисти, пианисти, с които заедно с нас, аз съм направил някои класически парчета, съм ги комбинирал децата с оригинала. Например, има едно мечтание от Шуман за чело и ще се изпълнява от един много добър челист, наш приятел на пим-пам. И децата около него, аз съм допълнил една мелодия като обаждане, което го смятам, че докато той свири, нали, те просто една друга мелодия леко пеят, като че ли това е едно активно слушане. Активно слушане. Нещо подобно направих и с други такива по-популярни от класиката и романтизма парчета. Това е едно от нещата, което сега ми предстои. Другото е, че сме поканени да направим едно турне в Канада на българите, в Монреал, Торонто и Отава. Предстои след един месец да пътуваме, трябва да се представим добре.
Това е по отношение на пим-пам, които нали мога да позволя да кажа на зрителите, че ти много си ни помагал и продължаваш да ни помагаш в пим-пам. Ние имаме много песни, които така са раздвижени актьорски, театрално, пантомими с Сашо Илиев, много често ни помага. И така че нашето представяне ще бъде много ефектно благодарение на тебе, надявам се. Това беше в сферата на сериозната музика, защото пим-пам явно, че навлиза дълбоко в класическия репертуар, което е добре. А в сферата на по-веселите неща, например, някъде участие в киното, местата, които са реалния гъдъл за един музикант? Театъра също? Колкото все пак да се смята, че у нас нещата трудно върват, върват. Правят се филми. Има нови филми, игрални филми, анимационни филми. Аз само преди няколко месеца завърших музиката за един филм, който може да го покажете. Казва се Мухата. И един колега твой, Дидо, който е преподава по анимация. Дидо е неговото артистично име. Той е доцент Неделчев. И неговия филм, който много приятен, за една муха, която е изсмукана от паяка, виси на паяжината, но случайно там, понеже това е на гробищата и се има погребение на една жена, която е починала, и нейната душа тръгва нагоре и случайно влиза в мухата, да, в умрелата муха, душата. И по този начин мухата се оживява. И започва вече един нов живот, който е направен много приятно от режисьора, аниматора, защото тази муха почва да се явява вече при съпруга на покойната, да, който има един друг живот вече. Да. Малко по-различно. Да. Что-то.
Di, amadito. Oh. ¿Tienes algo especial que decirme? ¿Habrás pensado algo romántico para esta noche? Te quiero con todo mi... Сигурно това ще бъде интересно да кажа, че когато започнах работа над филма с режисьора, най-важното беше да решиме какъв ще бъде звука на мухата. Да. И това за мен беше някакъв така творчески проблем, защото има няколко възможности. Да кажем, ако имаме семплиран тон на звук на мухата, и да търсят това едно решение. Да. Едно решение. Може да бъде чрез някакъв инструмент да бъде мухата, подобен, да кажем, на това или някакъв друг. Може да и електронен инструмент. И така разсъждавахме с моя приятел Дидо, режисьора, и в един момент аз му предложих да вземем една актриса, една интересна артистка наша, която решихме да бъде Майя Новоселска. Да. И тя да озвучи мухата с нейните си звуци, защото тя мухата има много динамика, много има диалог. Но тя действително и е придобила и човешко измерение с това преселяване на душата, нали? Точно така е. Точно така е. И Майя го направи, според мен, много приятно. Но тук в начинът на когато звучавахме в едно студио, се получи една голяма история. Невероятна. Защото това е в едно студио, което сега е в бившия Балкантон.
Студиото, представи си, че е разделено на две. Има един параван. Том режисьора е отпред, ние с аниматора и аз сме там. И зад пердето има микрофон и монитор, на който се пуска филма. На части, разбира се. И Майя трябва по картината да озвучава точно действието всъщност. Да. Отношението. То просто не може предварително. Имам някакви теми и подложки хармонични, но просто трябва да се прави много вече илюстративно, така и емоционално по картината. И много интересно. То е някакъв шанс невероятен, че започнахме работа. Тон режисьора вече готово, почни, пуска там филма и тя почва първи кадър много добре, но при втория кадър вече, когато и тя изведнъж казва: "Кова е тая муха, бе?" Казва: "Кова е тая муха?" Имало някаква истинска муха там около нея, това беше лятото. Братовчетката. Братовчетка. А ние не знаем това и режисьора казва: не, тя мухата казва там отляво надесно от дървото се спуска, не, тя вика същата. Ние още не знаем, че има истинска муха там, като и пречи на лицето. Да. И, не, тя вика: да, добре, продължавай, да. Следващия казва: абе, каква е тая муха, бе, махнете тая муха, пречи. Тя каца на микрофона и почна да зъска като Майя. Това стана дует на мухи. Да. И се оказа, че в края на краища мухата изгонихме, разбира се, защото мухата истинската е по-слаба като звук. От нея. От артистката, която прави по-хубава муха. Да. Тоест можахте да се... Парадокс. Това е парадокс. Имам един нов филм, който предстои да правя със същия режисьор. Казва се Мерси. Но сега е в момента на... В работен период. Работен период. Да не издаваме. Да не издаваме. Да не разкриваме пасианса. Искам накрая на нашето предаване да обобщим. Все пак ние се опитваме да завършаме с някакъв съвет към зрителя и просто насочване на вниманието. Каква музика да подбират, каква музика да слушат нашите зрители, какво да не слушат включително в твой стил, онова, което не е, онова, което е. Какво би ги посъветвал ти като професионален музикант и човек, който най-добре познаваш техните сърца, щом си стигнал до тях вече? Нека... приятелите на вашето предаване, които се интересуват от музика, нека преди всичко да си припомнят, че музиката има различни жанрове. Има фолклорна народна музика, има популярна, има рок музика, има опера. Така наречената класическа музика или сериозна са едно. Това са симфониите, това са увертюри, симфонични произведения. Нека да не забравят това, че има различни жанрове. И в всеки отделен жанр, разбира се, има и стойности. Но преди това, тези жанрове имат и своето време. По-старо време написани бароковите, по-ново време написани съвременните произведения. И да не се понякога така дразнат от едно съвременно произведение, което е с друга естетика, и да го търсят, да търсят някаква друга мелодичност, която е от по-старо време, от бароковото. Нека да знаят, да преценяват какво слушат. И, може би, най-важното, което ще кажа в това отношение, че стойностите на музиката са може би понякога в текстовете на някои съвремени песни, които ние казваме, че са чалга. Да. Да потърсят стойностите, да потърсят нещо ново, различно казано. Да не е така наречената сдъвкана храна. Все едно и също, любов и раздяла и емоции. Ние понякога музикантите се шегуваме и казваме: бе, много преживява за нищо. Да. То няма за какво, а пък
много преживява, което е фалш в музиката, фалш в естетиката. Нека слушателите да подбират фалша в излъчването. Да. Ние завършваме нашето предаване с последните думи на професор Борис Карадимчев в това предаване. Нека да различаваме фалша от естетиката. Естетика на фалша не съществува. Вие гледахте предаването на TV1 Пътят. Аз бях Александър Илиев и темата ни беше Пътят на музиката с великолепния български композитор и педагог Борис Карадимчев. До скоро!